за ръчно отваряне. Влезте вътре, да покажа. Сега, понеже колегата Борисова няма да е затворена, тя обикновено ще е затворена вратата. Ето е червения пискал го дръжа. Затворя. Вратата как тръгва. Затворя. За да започне, трябва да насниш това зеленото. В момента... Ручна. Да. Да, замок. Сега затвори, сега ще го направим при затворена врата. Да видите. Сигурно го има в интернет как става. Може да ми се обади, обаче не знам как се разберем. Да я кажа. Затова е червено и зелено. Червеното е отключено, зеленото е заключено. Ето вратата е затворена. Дръпваш. Видиш на ръка, за да заключи. Като е спирал тока, има малко лъвка така. Когда няма ток, можно ръчно. Да, понятно, да. Натискаш копчето, ако вратата тръгне, значи всичко се направи как трябва. Ако не тръгне, значи не си натиснал зеленото копче. Общо взето е това. За почистването, като свърши ремонта, тук, задължително тук са седи парцал. Да, понятно, да. Чисто. Чисто, да, понятно. И след като изчисти с парцал, пуска вратата да се движи и пръска по колелцата с VD40. VD... Да, да. Това е. Единственият проблем е, че не мога да се разбираме по телефона. Не знае български. Понятно. Иначе, тук има моя номер, каквото да стане да звъни. Само знам колко трудно беше предния път, като говорихме с нея. Трябва да сме наживо, за да постигнем разбиране. Иначе по телефона не се получава. Окей.